Проект „Икономическа оценка на непазарните стойности на културното наследство“ започна работа в Китен. Центърът за морска история, археология и екология в Созопол от една страна и програма ФАР „Развитие на гражданското общество“ от друга целят да активират участието на местните общности в дейности, свързани с опазване на паметниците на културата в този все още девствен археологически рай на България. Икономическият подход към останалото от предците ни, залегнал в основата на проекта, се оказва високо ценен труд от европейците и те определят идеята на авторите като крайно належаща за Китен, богат на културни паметници и обекти град, които, като на много други места в България, местното население възприема повече като пречка, а не като алтернатива за печелене на средства. Чрез тази икономическа оценка на непазарните стойности на културното наследство, авторите целят да създадат загриженост и изграждане на отношение към него от страна на местните хора, особено когато опазването на културни ценности се възприема по различен начин. Паметниците от една страна и фактът, че местното население разчита предимно на предлагането на туристически услуги от друга, пораждат основния конфликт между опазването на културното наследство и алтернативното използване на земята. И една от най-големите трудности е конфликта на интерес. Христина Ангелова казва, че независимо от съществуващите правни инструменти, тези конфликти причиняват разрушаването на културни паметници, особено когато попаднат в частни земи. Археолозите споделят наблюденията си върху досегашния опит на проекти, като Натура 2000, например, който показва, че мерките и политиката по опазване на паметниците на културата ни се прилагат с огромни трудности, когато обществото не е подготвено за това. Те са убедени, че ако има подобна на Натура програма, която да касае културното наследство и да бъде приложена в райони с голяма концентрация на културни ценности, резултатът би бил същият. Целта на този проект е да постави началото на много важната дискусия за определяне на непазарните стойности на паметниците на културата, както и да се започне работа по икономическа оценка на ползите и разходите по опазване на това наследство, пояснява професор Данчев. Подхода към културното наследство от гледна точка на икономическата оценка от много хора се разглежда като опрощаване на проблема, тъй като той има преди всичко общо човешки ценности. Важно обаче да се знае едно. Ние сме свързани с определени разходи, които трябва да направим и за да направим тези разходи, несъмнено трябва да имаме идея за това какви са очакваните ползи. Това е идеята да се обърне внимание на важността за консервация и опазване на културните наследство. Виждаме, че за доста години прогресът не е твърде голям в тази насока, а то си отива безвъзвратно. Много е важно да бъдат създадени механизми за създаване на фондове за финансиране на консервационните работи, смятат и първите местни жители, участващи в проекта по силата на своята обществена позиция. Разчитам изцяло на бизнеса, разчитам на обществото да се включи активно, защото обществото е двигателя на развитието на историята и мисля, че всеки един би участвал по свой си начин в този проект. То ще повиши общественото внимание към проблема и по този начин обществената поддръжка ще изиграе своята роля, за да може наистина тази културна политика да бъде реализирана. Културна политика без обществена поддръжка просто не може да бъде ефективна. Целта е също да се парират бъдещи икономически интереси в нашия район. Организаторите са избрали Китен, защото е место с уникални исторически разкопки и изключителна подводна археология, която буди интерес. Единственият по рода си в България музей "Тайни на морското дъно", също рожба на Центъра за подводна археология в Созопол, е открит само преди година и вече е образец за възможностите проектът да се самофинансира. Всъщност това е само една изложба, експонирана близо до кметството в Китен, но всички вече я наричат музеят. Тя се посещава и от български, и от чуждестранни туристи и може да бъде средище на културен туризъм, една от новите форми, които позволяват да бъдат набирани допълнителни средства за опазване на културно-историческото наследство и в този край. И това всъщност е задължителна цел на проекта. Местните общности трябва да бъдат ангажирани по начин, който да им позволи да започнат да разбират своето наследство. След това, сигурни са авторите, те ще се почувстват мотивирани да го опазват и ще се превърнат в най-добрия им опазител с убеждението, че то съставлява част от общоевропейското културно наследство.